И здрасти хора, днес ще ви покажа как да вземете ето този, ето вие го виждате, бро също е много ядък. Не знам точно как се казваше, Bitcoin башка, как да вземете ето този ядък Bitcoin от 2018 година. Първо, виждате в ето това нещо, скенер се нарича. Това сканирате един код. И сега ще ви покажа този код и трябва да го сканирате. Ще го покажа къде беше. Сега ще го покажа и трябва да го сканирате. Ето този. Трябва да сканирате. Ето това. Трябва да го сканирате. Ето тъй трябва да го сканирате и след това искате. Окей. Трябва да го сканирате. След това трябва да натиснете отваряне на браузър. Искате. След това излиза това. Поискайте награда. Натиснете поискайте награда. Цъкнете на Brawl Stars. Вие сте в Brawl Stars. Сега ще си ви го даде. Аз го имам този емотикон. На мен няма да ми го даде. Май. Да, няма да ми го даде, защото аз го имам. Това е за другите. Много бавно зарежда. След това ще ми се зареди. Аре, уж съм с мобилни данни. Слам. Аз го имам. Така че, добре. Ако искате още такива видеа, абонирайте за канала с камбанката, цъкнете лайк и пишете коментар какви други неща искате още да ви покажа да вземете рядки, не рядки. Всичко. Чао. И до